казваме, че тази вечер сред гостите ни са танцорите от ансамбъл Северняци, град Монтана. И Манин Марионов. Така че бил съм на много юбилеи, на много тържества, но тук е малко по-особено. Сигурно знаете, и от тогава ми стана любим този състав Хорце, а и целият град Лом. Спомням се преди 30 години, когато дойдох тук, ансамбъл град Лом беше известен с оперетата, с балетното изкуство, музикалната школа. Това беше емблемата на града в културно наследство. И сега се радвам, че ансамбъл Хорце вече е една от емблемите на град Лом. За да разкажа малко спомените си, сигурно някой знае какво състояние се намираше читалището 23 септември. И тогава не само аз, група ентусиасти, ръководството на читалището, ръководителите, имахме и оркестър тогава, играехме на жива музика. Сега вече виждам в това читалище един приятен дом, в който могат да идват и да се учат на български танци вашите деца. Естествено, като голям сантимент към този състав, искам да ги поздравя и да си призная каква голяма сила сме българските народни танци и в общност фолклора. Ние сигурно, ако направим една партия, сигурно половината ще влезем в парламент. И сега, за да влезем в ритъма на северяшкия танц, преди малко видях един танц, който не знам преди колко години съм го поставил. А сега ще ви изиграем един танц, който за пръв път го поставих в ансамбъл Хорце. Не си спомням преди колко години беше. И благодарение на този танц щях да ставам заслужен артист. Защото излезе в учебниците по танцово изкуство. Но за съжаление тогава отмениха званията и не можа да излезе в Държавен вестник. И така че, тогава давах и 80 лева над заплатата за звание, така че те са доволни, че не ми даваха още 80 лева заплатата. И ще видите златийски ритми и ансамбъл Северняци. За хубавите думи на господин Марионов, винаги сте добре дошли при нас с почет и уважение към вас.